професор Стефанов. За... Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря. За тези, които сега пускат пряко нашия стрим, на гости ни е професор Нако Стефанов. Той е специалист по китаистика, японистика, работи и преподава в Центъра за древни езици и култура. Източни езици и култури. Източни езици и култура. Те всъщност са и много древни и източни. Да, те си древни. Към Софийския Да. университет. Знаем, че японската и китайската култура са всъщност едни от най-старите, особено китайската. Но да преминем към нашите въпроси. А, Ние обявихме в интернет, че ще говорим за това, дойде ли края на американската държава като финансов хегемон и какво е бъдещето за света в този план. Ще обсъдим и тези въпроси, но първо искам да направим един, можем да кажем, спомен относно руско-турската война. Още повече, че по тази тема говорихме и с нашия първи гост днес, професор Андрей Пантев. И така, всъщност руско-турската война беше едно събитие, което неговото честване отзвуча на 3 март, но то породи много дилеми. Един от нашите Дискусии. Дискусии породи. дискусии и дилеми, един от нашите първи държавници а, се посвени да каже руски войници и руски войски. Те бяха назовани под името други. Много от нашите първи държавници също се притесняват да кажат, че това е било освободителна война. Защо тази тенденция се случва в момента? Защо се срамуваме да признаем историята си и познаваме ли я наистина всъщност? Ами вижте, трябва да кажа, че именно в рамките на тези дискусии сега, именно на 3 март, за мен стана с, бих казал, жесток яснота, така, изплува един много страшен факт. Тук започна у нас да се говори в рамките на тези дискусии за това доколко била освободителна или не е била освободителна, започна да изплува и една теза, че виждате ли, имало алтернатива на руско-турската освободителна война. И тази алтернатива значи била издигана от редица организации още преди войната и алтернативата се наричала Турко-България. Да, действително има добродетелната дружина, има и други организации, които издигат такава алтернатива, т.е. издигат такава теза по-скоро, аз не бих казал, че това е било алтернатива за създаването на турско-българска държава по модела на Австро-Унгария. За мен това е пълна фантазия, илюзия, жестока илюзия. Сега друг е вече въпрос, защо някой днеска почва пак да говори по тези въпроси. Защо казвам Защо започва? илюзия? Ще говорим за това, но първо за да кажем защо това е илюзия. Вижте, в крайна сметка между България и Турция като народи, нищо лошо няма в турския народ, не съм против него, но ние сме на различни цивилизационни, ние сме различни цивилизации. В този смисъл, когато се говори за някаква Австро-Унгария, но те са една цивилизация, те са една католическа цивилизация, така че една такава Австро-Унгария действително била възможна и е факт, тя е съществувала. Сега друг е въпрос, доколко била устойчива, нали, тази империя. Но когато говорим за Турко-България, това е пълна илюзия и се задаваме въпрос, защо някой го издига този въпрос днес и сега. И знаете ли, аз се страхувам, че фактически това е, бих казал, една проява, интересна проява, бих казал, на такава една туркофилия, която туркофилия е израз от една страна един слугинаж към Запада, според мене, тъй като в момента Запада определено вече води една хибридна война с Русия, те не го и крият, даже вече нас официално ни обявиха за военна зона в това отношение. И другото, което е по-страшно, на фона на на неосманистските по-скоро тенденции, които в момента има в Турция, разбирате ли, това е нещо много страшно. Аз ще го кажа даже така. Сега буквално тук при няколко дена излезе на Стратфор, така нареченото малкото ЦРУ, частното ЦРУ, значи излезеха прогнози за декадата 2015-2025, според които прогнози, значи Русия се разпадне, най-големите държави тук ще станат, значи, Турция и Полша, при което те ще си опред границите. Значи България няма, разбирате ли, И в той и тази Румъния я прогноза. няма, и И Сърбия Румъния, може би я и няма. Сърбия няма също. Тоест нас ни няма. И аз се питам, не е ли това подготовка към това нас да ни няма?
Разбирате ли? Нека да излезе на някой много конспиративно това нещо, много алармистки. Но вижте, когато става дума за България, аз предпочитам да бъда алармист, по-добре да пресолим, отколкото да не досолим. В И, интерес на и трябва да кажа, че подобни тези, които започнаха да се изказват, мене ме правят да се чувствам много тревожно. В интерес на истината, аз намирам думите ви за възможни, защото преди около 2 години или година и половина се заговори за Еврорегион Тракия, който е бил някаква идея в една от комисиите към тогавашния Европейски парламент. След Да, това беше да, избран нов. където еврорегиона Тракия, значи това ще бъде и Турция, и там, и така нататък. И аз се питам, значи някой вече България почва, така да се каже, да изтрива от географската карта на света. Това ли всъщност е обяснението за нашето откровенно сервилно поведение на първите ни мъже в политически план в държавата спрямо другите държави? Аз не бих могъл да кажа каква е причината за това нещо, може би въпрос на личностен характер, но се страхувам, че може и това да е причината. Но пак повтарям, в това нещо аз преди всичко виждам един слугинаж спрямо Запада, доколкото в момента се води тази хибридна война срещу Русия и те в своя, така да се каже, слугински маниер се стараят, нали, ако се спомене Русия, винаги се случи никога с добро. Добре, това не е ли част от народопсихологията, защото знаем, че ние Не винаги... съм съгласен, че това е част от народопсихологията. Вижте, значи на времето, даже си спомням, имах един такъв разговор, където даже чужденци мене ми казаха, вие казва, сте предателски народ. Нали, чужденци, които така знаеха България, знаеха, че Левски е предаден и така нататък. И аз казвам, вижте, ние не сме предателски народ. Значи, ако има предатели, значи има какво да се предава. Лошото е, ако няма смисъл, ако няма какво да се предава, тогава няма. Ние не сме предателски народ. Значи ние имаме своите, така да се каже, хора, които са готови да платят всяка цена за България. Те са готови да платят всяка цена. А това, че винаги че имало и предатели, да, имало и предатели, но значи имало и тези, които са били готови да платят всяка цена в името на своята родина, в името на своята страна. Така че аз не смятам, че това е българска народопсихология. Това е, за съжаление, тази психологията на днешният слугински, така наречен български елит, политически. Това е, а не на българския народ. Защо все така оцелваме такива политици, които знаем, че в изминалите две войни, Балканската и Първата световна, ние отново сме на страната на губещите. Когато сме били съюзници на Хитлер, така е имало дори улици кръстени на негово име. След това изведнъж се обръщаме спрямо Русия, казваме матушка Русия, това е най-хубавото. Сега по същия начин Америка, това е нашия път. Тоест имат нашите политици в един исторически план, тази склонност винаги, който е на власт и който им изглежда по-големият, те да се кланят до земи, както се казва. Вижте, за съжаление, това не е българският елит, казано в термините на, да речем, както бихме казали, че български елит са били, да речем, Левски, Ботев, нали, борците за национално освобождение. Това са хора, изтласкани от мръсната вода на историческото време, изтласкани на повърхността. Нали, знаете, пяната винаги излиза на повърхността. Ето това са те. Те не са елит в този смисъл на думата, носители на най-доброто от човешките качества на българският народ. А това, за съжаление, се оказаха хората, които са събрали в себе си, бих казал, най-лошите качества. Това са именно онази пяна, лоша пяна, която в историческия процес в момента излезе отгоре и тази пяна ни ръководи. Аз даже бих го казал с думите на бившия турски президент, мисля, че Бюлент Еджевит го е казал, че казва, вие българите на 90 на 100 сте умен народ, имате 90 на 100 глупаци, идиоти. Казва, ние турците сме обратно. Имаме 10% умен народ и 90 на 100 са глупаци. Но казва, и у вас, и у нас командат 10%. Какво по-ясно казвам по тия въпроси? Професор Стефанов, сега обаче да се върнем към руско-турската война. Какво е било от исторически план? Окупация или освобождение? Аз съм го казал и пак ще го кажа. От турска гледна точка това е окупация. Опълченците са сепаратисти, Левски и Ботев са терористи и Русия е агресор. От гледна точка на българите тази война е освободителна. Левски и Ботев са герои, опълченците са
също герой. И Русия е освободителка. Ако стоите на туркофилска позиция, значи вие твърдите, че това е окупация и всичкото останало. Вижте, българската държавност се крепи на три темеля. Значи, първият темел е страна. И аз се страхувам, че влизането в трансатлантическото споразумение може да ускори този процес. А нашият политически така наречен елит не прави нищо, за да спре тези процеси, за да се опита да създаде някаква устойчивост на развитието на България. А това възможно ли е вече да бъде спрян процес и да има устойчивост? Мисля, че може. Мисля, че Все може още да има, може. да. Мисля, че все още имаме потенциал да се спре този процес и да създаде някаква устойчивост на развитие на България и в демографски, и в социален, и икономически план. Но тук е много важно политическите решения, а за съжаление българският така наречен политически елит му липсват именно тези политически решения. За съжаление, той продължава с слугинажа. Слугинажа пред Запада. Много ви благодаря за това интервю. Какво не споменахме? Ами, много неща не споменахме, но за съжаление и това, което споменахме, не беше много позитивно, но аз смятам, че по-добре да гледаме проблемите в очите, отколкото да си зариваме главите в пясъка като щрауси, като си мислиме, че като сме сложили главата в пясъка, проблемите ще се изчезнат сами от себе си. Българи трябва да разбере, че въпросът за неговото спасение като народ и като личност даже, и като общност, и като семейство е в неговите ръце, а не някъде другаде. Тук обаче се сетих за една нова тенденция. Тенденцията на, така да се каже, на глобалност на националността, т.е. хората да се чувстват граждани на света, не на определена държава. А в този случай, може би, по някакъв начин това влияе на голяма част от хората, така че да Ами не да, се чувстват аз много българи и да... смятам, че вижте, нашия народ, както нашата икономика стана обект на деиндустриализация, на деаграризация, по същият начин, както българската интелектуална мощ стана обект на деинтелектуализация, българският народ стана обект на дебилизация. И тази дебилизация в тези постмодернистски ценности, където да речем, те отрекоха както традиционните семейството, брака, децата, така се отрекоха и ценностите на модерна, нацията, държавата, любовта към нацията и държавата. И виждате какви ценности се внедряват. Вземете го даже само така наречената гендерна теория. Знаете, че според традиционното виждане имаме два пола, мъжки и женски. Ама според гендерна теория са седем. Значи имаме Само там хомосексуалисти, лесбийки, травестити, пък тия така да се каже догматични мъже и жени, нали, които продължават. Тоест, вие разбирате за какво става дума тук? Ами, разбирам, Тоест, но за едно промиване на съзнанието, за една дебилизация на хората, защото, извинявам се, това е начинът ти да можеш да го починиш на собствената, на своята воля. да, но за съжаление, ако така някой си позволи да говори примерно по медия, която излъчва ефир на мултиплекс, вече ще бъде обвинен в нетолерантност и в обида към тези така наречени нежни души, които имат различен от двата нормални пола. Вижте, аз ще го кажа така. Не искам на никой да му се бъркам в мръсното бельо и да му гледам под юргана. Всеки да си прави каквото си иска под юргана. Това си е негова лична работа. Въпросът е това на нас да не ни се проповядва като общ модел на гражданско поведение. Ето това е истинската толерантност. Откъде на къде да речем, извинявам се, един хетеросексуален нима си проповядва модела, дето се казва на хетеросексуално поведение. Не. Аз тук съм напълно съгласен с Българската православна църква и съм абсолютно солидарен с нея, която смята, че това е грях. Аз също смятам, че това е грях спрямо обществото, спрямо бъдещето на България, спрямо развитието на България. Ние не трябва да се виждаме като, разбирате ли, песачинки, като прашинки, които да ги духа вятъра на глобализма, нека така да кажем. Ние трябва да се виждаме като брънки от една верига, която е от миналото и трябва да продължи в бъдещето, чрез нашите деца и внуци. Много ви благодаря. Трябва да помним кои сме, да знаем историята си. Професор Нако Стефанов, специалист по култура на източните народи, по китаистика, преподавател Японистика. Аз съм японист, японистика. специалист по източна Азия, икономика и политика на тези общества. Да. Благодаря ви за участието в Народна медия. Хубаво е да се чува все по-често мнението на хората знаещи, хората, които имат наистина
поглед върху историята, а не просто са прочели няколко теми в интернет и вече казват, че са историци. Благодаря ви и успешен ден! Благодаря аз също.